И така много специален поздрав от Марио, като поздравява своята принцеса Ралица, като казва, че много я обича. Неговата подкрепа, дясната му ръка, живи и здрави. Айде, Джочков, пускай. За Мерцедес 63 AMG има ли желаещи да дойдат на старта с Мерцедес AMG 63 качи на автомен? О, Марио, taj obisco penela, avem mange costarti, caci naftumen, caci naftumen. Iari, ne pobedimite, odermanci, tova e Mario, să 63. GL 63 AMG caci naftumen. E așa me pralenge, e championenge, caro baro dermanzi. O Mario Penela, kinde mange 63, taia vili mi bari ljubov, e Ralica. Ралица, ми бари любов. Всичките ми мечти се сбъднаха. Моята принцеса е до мен. Ралица, Ралица. Познавам си колата 63, познавам си жената. Ралица, Ralica. I za disco Bartoleta od dermaci sas M6 Černija zverna dermanci, černata mašina, черния кошмар на всички душмани. Елате ми на старта с Биско Бартолета от дерманци. Кемал Сойдере с черната машина. Това е кошмара на всички душмани. Това е наказателната система, наказателната група. Марио и моя брат Кемал Сойдере от дерманци. И казват на всички, които ги мразят: елате ни на старта, ние ви чакаме, ние ви чакаме. Елате ни на старта, не може да ни стигнете. Нямате никакъв шанс, нямате никакъв шанс с Мерцедес 63 GL 63 AMG качи на автомен и M6 и моя брат Биско Бартолета Кемал Сойдере M6 черния кошмар, нямате никакъв шанс. Айде, Роска! Яша, бе, Биско! Хоу, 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 хоу! Яша! Айде, Марио! Хоу, хоу, хоу! Айде, бе, Кемал Сойдере, дерманци! Хоу, хоу!
Една пара от Ралица, от нашата сестра. Живи и здрави! Това са шампионите на дерманци с най-яките машини. Ето и Джиела на Марио и на Ралица 6-3 AMG. Ще скъсаме всички душмани, ще ви обиеме. Ако има някой да се покаже, да се покаже с 6-3 и с М6, оба не бе ветора, о Мерцедесора. Вие се страхувайте, страхувайте се от моите братя. Това са вашия кошмар, който ще ги сънувате. През 2021 година ще ни сънувате и от нас ще се плашите, защото вие знаете, че нямате никакъв шанс с Кемал Сойдере, с М6 и 6-3 AMG качи на автомен. Айде, Амареро Менге, уай! Айде, Кобра! Излез, брат ми! И за Ралица, и за Коца специално! Айде! Хоу! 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 Чак! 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 Поздрави специално за моите братя, за моя брат Видео Лазар и бащата Тонито. Number 1, непобедимите, това са моите братя. Айде! Айде, Марио! Айде, Кемал Сойдере! Най-красивите мъже на дерманци и най-красивите жени. Живи и здрави! Късметлиите! Спонсорите на дерманци! Киндеманге 6-3 AMG. Купих си AMG 6-3. Елате ми на старта. Нямате никакъв шанс за непобедимите дерманци. А Катар, о, мо прано Марио, а Катар, о Кемал Сойдере, а Катар, о Биско Сойдере. Чак и чак и чак, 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 чак. И казвам на всички, искам да ни видите и да ни запомните, защото ние сме дерманци, непобедимите, непобедимите. Елате ни на старта, познаваме си колите и жените, познаваме си машините. Марио с бялата машина и с бялата жена Ралица, а моя брат Биско въртолета с черната машина, с черната машина и с неговата жена. О, черната перла, това е Коца. За кошмарната, за кошмарните, познавам си колата, познавам си жената, познавам си и Марио, познавам и Ралица,
bate za moje srce, moja gordost. Ja sam Mario, ja sam oprav, a samo dermanci. Oba dete mi se čakam vi. Ajde! Ajde, dobro! Ho, ho, ho! Video, Lazar, najdobrija. I Tonito, ajde Toni! Ho, ho! Ja sam, ej! Ajde! Ho, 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 ho! Mario, Visco, Mario, Visco, ajde Visco! Yes, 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 yes! Koji сега е номер едно? Марио и Виско! Koji? Ние сме шампионите!